배추알차에. 와, 되게 맛있게 생겼다. 공수부터. няма. Това поне добре. Ще ги разрежем. А, що? А, всеки да си... за по-лесно. За по-лесно, да. Добре. Те са като лакум. Режем. Имаш преди всеки да си реже, да какво? Ага, ако? Има много. Леко е. За десерт е супер леко. Това ми харесва, това върви интересен вкус. Не, и това да го превежда. Решил ме. Аз мисля, че... Това не е разъм, поне не изтолнеш. Това не е така, ще останеш на... Ще има три дъвки биби наведнъж. Това е много, рядко. Ето ти велико. Това е много. Ами няма, че Това са орехи. Единственият познат вкус ми е на орехите. Едно, че е обледен с лукум, па вътре. Да. Не знам другия десерт, но аз съм спорен с порча, може че едно такова. Това е моята четвъртинка. То няма моя твоя, ти обърка целия рък. Сладка ме е повърт, сладка е, сега ще кажеш, това е твоята. Просто задавам. Кирил, какво ще бъде? Просто задавам. Другия, не знам. Чая, или ти го изпи. Аз го изпих. Добре, аз ще го сервирам. Това дай го. Какво че е? Що? Не претенциозно преходи. Пинчер е виновен. Пинчер е виновен? Да. Нали вече не снимат?